Доста гея. Ама не бива си говорим сега гея неща, защото се чува най-вероятно филмчето. А? Не бе, лути си, сега ще го снимаме всичко точно. Аз съм професионалист, снимай, това не се сече. Сейде, че ми е скучно, сам ти дал. Той е готов да скочи вече. Смърде туп. Изхвърли си дъвката. Скач! Джероли му каза. Ева ти идиота. Не знам, на мен ми стана яко, сигурно на мен му станало яко. Виж, че се смее идиотски. Аре, че ти